Както ви обещах, ще снимам клип за риболова на кефал. 10 примамки, които трябва да имате, за да започнете риболов на кефал. Здравейте! Днес ще ви покажа първите 10 примамки, които трябва да си оставите в кутията. Делин, като се събуди, може да ви покаже техники на водене и къде да ги търсите. Аз сега ще ви демонстрирам кои са 10 необходими примамки, за да почнете риболова на кефал. Това, на което кълве кефала най-много, са топчестите воблери. Трябва да имате поне 4-5 топчести воблера, различни големини, от 2,8 см, мисля, че беше този, до такива големи, след това 3 см, 4 см и дори такива големи, които стигат до 5 см, нали? Доста по-големи примамки. Както и супер, супер мънички. Ето като този, например. Този. Повечето воблери в кутията са ми зелени. Не е случайно, доста харесва. Оп, ето дори и кучето кълве на зелени примамки, затова е много важно да са зелени. Те на зелени примамки най-много кълве. Може да имате и нещо оранжево долу по корема, както е примерно на този. Другите цветове, които е хубаво да имате, са ярки цветове. Червено, оранжево и така. Тук ви покажа Handmade. Този е от тези, които раздадохме миналия път. Къде отиде балона? Там ли изпусна балона? Защо го изпусна? Тати не може? Да. Е, това се нарича lazy vlogging. Лежиш си на хамака и влогваш. Така, стигнахме до тумбестите воблери, които са, примерно, взимате си един сребрист, един златист, между от 2,5 см до 5 см и няколко ярки цветове. Като съответно по-плитко газещи и по-дълбоко газещи за различните слоеве на водата. Освен топчестите воблери, е хубаво да си вземете 2-3 въртележки, една сребриста и една златиста за различните ярчи. Много хора пречат на този влог. Дори и кучетата. Дори и кучетата. Трябва да имате една златиста и една сребриста блесна, както и една ярка. Сребристата я ползвате рано сутрин, късно вечер, златистата през останалото време. На деня, ако има сериозно слънце. Аделин каза, че така може да влогва цял живот. Така, след като изберете и три подходящи блесни, блесните за кефал може да ги вземете от 0 до 2 номер блесна са подходящи. Другите вече идват малко големи, зависи от рибите, които са в реката. До тук стигнахме 5 воблера, 3 въртящи блесни и е хубаво да си вземете 2 клатушки. Някакви супер малки, цветни клатушчици. Другото, което Клена обожава, са дребните клатушки. Изборихме 10 примамки, които са подходящи за стартиране на кефал. По принцип ви препоръчвам за кефал. По принцип? Къси пендер, как ще обърна с една? По принцип, препоръчвам на всички спинингисти, които те първа започвате, хубаво да започнете с тази риба кефал. Има я навсякъде и се лови сравнително лесно. Аделин може да ви обясни малко повече с коя от примамките, как, къде да ловите, как да задържате в течение, къде да търсите рибата, защото е ясно, примерно, че е в реката или в язовира, но къде точно, как, в кой слой, в
края ли на вира, в началото ли и е такива тънкости, които дават резултатите. Даже съм взел и неговата кутия от колата без да знае. Е, той ще ви обясни. Не, няма да стане за да ви обясни, но ще ви обясни, може да научите нещо интересно. Аз накрая клипа ми се го обърна с камака. Така говори, че ще го щупи, защото на Вин Чун ходи, на Кунг Фу ходи. Ей, тук с Дедо Ане влогваме, може да видите предишния ни влог с него. За трофейните шарани, той е експерт на шараните. Ето някои от кефалите, които аз и Еделин сме хващали. Ще ви обясни малко повече за воденето на примамките за кефал. Аз ви ги изборих горе-долу с какво трябва да стартирате. Той ще ви каже как се водят, къде се водят и така нататък. Лейзи влогър. Его. Влогъра хамак. Имаше един сериал Човека диван. Той е влогъра на хамак. Чая на местен тост телевизор. Техниката е от джамбо, внимай! Техниката ме предава, но така е всяко живо предаване. Така, значи общо взето всеки има свой стил в това как да води примамките, къде да ги води, къде да ги търси. Аз лично, понеже ходя по Искара най-често покрай София, там реката е много бърза и се налага да търси затишия. Най-често, когато е голяма водата, независимо коя река е, рибите са там в затишията. Може да търси зад камъни, зад някакви места, където реката завива. Много често седят на границата между бързата и бавната вода, както и пастървата го прави, но клена предпочита по-тихи места. Сега воблерите зависи според теченията, колко е силно, каква дълбочина е. Ако естествено търсиме дълбоки... Много гладко му тече мисълта, за и това реших да не е като неговата. Да, ако тече... То ме прекъсна с тази мисъл. Тук се опитва да ме обърне. Та така, ако са дълбоки вировете, естествено слагам кранк. Няма по-добро от това. Дълбоко газеш кранк. Сега пива много видове. Кое е кранк, бе, момче? Кранкове са топчестите воблери, които реално клена много ги обича. Има различни цветове. Сега залагам един от любимите ми на Искра работещи. Това е бял воблер с син гръб и оранжев корем. Съответно обаче на всяка река си има различни особености. Зелените работят много добре. Жълтеникаво-черните работят много добре. Черно-червените. Общо взето всичко, което наподобява някакви насекоми, някакви боболечки, изобщо нещо, което им прилича на естествена храна, нападат. И така, сега Мишо каза за клатушки и за блесни. По принцип клатушките са много успешни в някакъв момент, но въртележките са... въртележките са много добри лято, когато да пече слънце и когато, когато въртележките тук се опитва да саботират разни хора. Да, въртележките са много добри лято. Най-топлите дни, когато рибите излязат отгоре и не се взимат нищо друго, освен някакви много малички. Много гладко му тече мисълта на това момче, много добре обяснява, заради това го сконцентрираме с циркаджийски номера. Циркаджи, е, пак техниката. Техниката от джамбо много е добра. Аз си купим от Алиекспрес, че това ни предава джамбо. И така, общо взето има много... Колкото хора, толкова и начини за риболов на клен. Аз предпочитам не много твърди въдици, макар че течението си казва думата, но когато засечеш някаква риба, е много по-добре да ти е мека въдица, за да може да убива нападните и по-малко откачения, поне лично аз. Сега за воблерите, повечето хора предпочитат мина от общите воблери, обаче, включително и аз,
Но има случаи, в които минолите си казват думата и ловец също не е по-лошо от, не е по-лошо от кранковете. Това се случва, когато течето пък е много силно и кранковете имат много голямо съпротивление и вибрират много. За по-пасивни риби, може би, минол, вариантите на воблерите са по-добрия вариант. Ето тук се опитва Мишо да ме събори. Ама не знае, че аз на ММА хо, на бокс хода. На бокс хода. На вин чун хоби. За штука хода, за клен хода. И така, са кутията ми, т.е. тесто ми е взел най-куцата кутия, класически лайтър, заклен има една примамка, две вътре. Ето имаме, моите имаме. Не, но ето сега ще ви покажа някакви, обаче ще стана да не падна, получи. Ето го и Мишо, ето тук се опитва, ме саботира, топки падат. Но, то така. Е, тук в кутията има всякакви щуротийки. А, е това. Е, но... това изглежда подходящо. Да, това е едно от новите ми попълнения. И общо взето крапи, това е Сара, микрото, имам и друг вариант. И за повърхността е незаменим. Вога е за начинаещи. За... И го правим за хора, които те първа прохождат. Те, това есар, месар. Първи клас най-много дет прохожда. Тебе първи клас са проходи. Е, някакви въртелешци тука. Не ги фокусира телефона, му е смарт. Това е, защото си с вътрешната 24 мегапикселова камера. Добре, че може да не е толкова. Е, това е един Ади Урс. На него последно хванах един много хубав клен. Това ще го отрежа. Реклама. Е, не ми да си рекламирам воблерите. А, да, помежду другото той прави много хубави воблери. Обаче малко хора се докопват до тях, ще отправи веднъж годишно. Те, дам те, зали това струват стотици лева. Е, тук минало, както казах, и минолчета много често вършат работа. Е, това е едно малко минолче, което е много подходящо, тъй като има малко съпротивление, държи в течение. Много го обичат блещука им на кленовете и го нападат. Това е едно крапи малко, което топче стои за повърхностните моменти, когато рибата е само повърхността, работи много добре. Общо взето са, това е едно Ади Лошче, то е нещо средно между минал, но играе като кранк, много, много интензивни играе. Клатушки, блесни, ето няма ги разплитам, общо взето клатушките и блесните са ясни. Те са... Той човек ви лъже. Лови ги на каракуди и после си показва воблери. Ето тук каракуди в гащите. Я, дай каракудите. Дръж си каракудите. Те да и в задника им каракуди. Дай каракудите. Педерас Краус. Е, това е един от новите ми фаворити. Това е един кранк страхотен, който гази надълбоко. И аз ще седа тук и обаче аз съм сакат. Та, кранкчето гази много надълбоко, в дълбоки вирове. Аз лично обожавам да го водя с задържане. Един от много работещите воблери, когато метнете и рибите са пасивни, просто задържате примамката, мятате настрани и задържате, без да обирате влакното, от самото течение то вибрира и постепенно слиза се по-надолу по течението, така проверявате всички места, без да на задържане рибите са много по-способни да клъднат в някакъв момент, когато са пасивни. Достъпни примамки са като цена и като качество са страхотни. Тук е един Ванко Крафт, разбира се, това е продуктово позициониране. Много красив. Аз не знам доколко е ловящ. Това е на Мишо воблер, обаче е много як. И така, общо взето е хубаво, когато рибите са пасивни, да пробвате на задържане, защото тогава не искат да гонят. Ама къде, къде да ги пробваме? В края на вира ли? В средата? Или трябва да опипаме целия вир?
Общо взето зависи от течението и зависи реката каква е, дали е мътна, дали е малка, дали е голяма. Но най-често рибите седят на вливането и на изтичането. На вливането, когато се хранят и когато са активни, тогава рибите отиват на вливането, защото чакат храната, която идва отгоре от реката. На изтичането седят в жегата най-често и отиват към плиткажа. Тогава, нали, плуват в плиткото. А когато са пасивни, много често влизат дълбокото и хубавите, големите кленове винаги седят дълбокото. Или поне почти винаги, и излизат да се хранят евентуално за някакъв кратък момент. Опцията е да ги търсите с някакви дълбоко газещи воблери, защото не може да разчистиш точния момент, ще оцелите, когато излиза да се храни. Не забравяйте да се абонирате, натиснете червения бутон, абонирай се, ако това видео ви е харесало, и натиснете камбанката. А така! Това е много важно. За нас. Печелиме десетки стотинки от вашите лайкове. Напишете в коментарите за коя риба искате да ви покажем топ 10 воблера или 10 примамки, които трябва да имате, за да започнете този риболов. Или напишете каквото иде. Аз не падам. Държи се, защото на Вин Чун ходи, на бокс ходи. Защото на Вин Чун ходи, за риба ходи.